Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. Четирима души са починали, а десетки са задържани след щурма на Капитолия от привърженици на президента Доналд Тръмп. Многобройни демонстранти влязоха в Капитолия и принудиха законодателите да спрат заседанието, на което трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден в президентските избори. Избухнаха сблъсъци между полицията и демонстрантите. Силите на реда използваха сълзотворен газ и шокови гранати, за да разпръснат множеството. Кметът на Вашингтон Мюриел Баузер обяви полицейски час в 18 местно време. 4 часа по-късно Капитолия беше обявен за безопасен. Конгресът възобнови сесията си. Лидерът на мнозинството в Сената, републиканецът Мич МакКонел, заяви, че демонстрантите са се опитали да възпрепятстват демокрацията, но са се провалили. МакКонел има намерение да продължи сесията на Сената в сряда до утвърждаването на резултатите. Камерата на представителите на Конгреса също се събра да продължи процедурата по утвърждаването на изборните резултати. Фейсбук и Твитър временно блокираха профилите на Доналд Тръмп. Той публикува видео, в което призва привържениците си да се разотидат, но повтаря твърденията си за измама на президентските избори през месец ноември. Джо Байден нарече атаката посегателство срещу столицата. Познавам болката ви. Знам, че сте наранени. Ние видяхме избори, които бяха откраднати от нас. Това беше голяма изборна победа и всеки го знае. Особено другата страна. Но сега трябва да си отидете вкъщи, да се успокоите. Трябва да има закон и ред. Не искаме никой да пострада. Трябваше да си говорим за икономика, но вие гледате това, което гледам и аз. В този миг демокрацията ни се намира под безпрецедентна атака. В съвременната си история никога не сме виждали подобно нещо. Това е посегателство срещу столицата, срещу тези, които са избрани, за да служат на гражданите. Посегателство срещу органите на реда, срещу тези, които са там, за да ни пазят. Но тези хора, които виждаме във Вашингтон, това не е Америка. Тези, които сеят хаос, не са истинското лице на Америка. Не закъсняха и реакциите на европейските лидери. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен написа в Твитър, че вярва в силата на американските институции и демокрация, както и в мирното предаване на властта. Фондер Джо Байден спечели изборите, пише още фон дер Лайен. Също в Твитър председателят на Европарламента Давид Сасоли изразява загриженост заради събитията в Капитолия и подчертава, че демократичният вод трябва да бъде зачитан. Американският конгрес е храм на демокрацията, пише в социалната мрежа председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Гледката на сцените там тази вечер предизвика шок. Ние вярваме, че Съединените щати ще гарантират мирното предаване на властта на Джо Байден, отбелязва Шарл Мишел. Френският президент направи специално изявление. Чуйте какво каза той. Днес Франция застава на страната на американския народ с сила, плам и решителност, както и на страната на всички народи, които искат да взимат решения за своите лидери, съдби и живот, чрез свободни и демократични избори. Няма да се поддадем на насилието. Видяхте изказването на Еманюел Макрон. Професор Асен Асенов от Вашингтонския университет коментира в деня започва, че случилото се ще доведе до оставки в администрацията на Доналд Тръмп и дори до задействане на процедура за освобождаване на президента Тръмп. Журналистът Симеон Гаспаров смята, че това, което се е случило, е предизвестено от факта, че Америка е разделена. Аз очаквам, че утре, т.е. днес българско време, тук в Вашингтон ще се вземат много мъдри решения и този случай ще влезе в американската история и ще, като един нелек случай, една трагедия за американската демокрация, ако щете, но и ще стане повод за това да се приемат мерки, подобни неща да не се случват отново. Днес наистина беше много тъжен ден, но и много голям ден за американската демокрация. Аз не очаквах да видя хора като Майк Пенс, неговия вице-президент, Мич МакКонел, да застанат и да разберат, че преди техния шеф Доналд Тръмп има конституция. И този път те показаха, че конституцията е над всичко.
У нас президентът Румен Радев ще проведе среща с представители на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. По-късно днес след обед държавният глава ще разговаря с ръководството на Националното сдружение на общините. Срещите са част от консултациите по инициатива на президента за провеждане на прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на гражданите на предстоящите парламентарни избори. Общественият съвет към ЦИК вече излезе със становище, че провеждането на избори в такива условия е възможно, но изисква внимателно планиране според натрупания опит при приемането на адекватни мерки за безопасност, а някои мерки биха изисквали законодателни промени. Председателят на Народното събрание заяви вчера, че имат готовност за внасяне на предложение за промени в изборния кодекс. И към ситуацията с коронавируса. 1002 са новите случаи с коронавирус в страната за последното денонощие. Това отчита единният информационен портал. Направените тестове са 10088. Това означава, че процентът на положителните проби е близо 10. В болница са настанени 4262, от които 379 в интензивни отделения. Задържа се тенденцията излекуваните да са повече от новозаразените. 2023 души са преборили болестта. Починали са 59 души, още 2465 има са се вакцинирали, така общият им брой става 7913. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.